Здравейте хора, аз съм Черо. Здравейте хора, аз съм... Здравейте хора, аз съм отров. Черния хит. Който и нещо Умале мила, ти кой бе, ама ще го яза днеска. Умале мила. Я. Ио. Кутю бе. Я майси. Мале мила. Не ме предупредил да не те убия. Кутила! Маш. Куш. Да самаш. Умръзна ми от този гъден. Ама умирай! Я да взема аз мечо, да го оправим малкичко. Хи-хи! Я кой ти? Пазител! Ама той ще умре. Пазителя умира. Ей! Задни пазители. О, рибка. Да, идва. Ти ко правиш пък тука, бе? Да умираш. Ама благодаря, мадашки. Самаш. Маса, бе. Не се доближава. Абе, умирай, бе. Добре. Я да видим, че не ги познавам много. Охо! Мале, мила. Той ще ме погуби. Гледай. Направо съм пич. Аз съм много хора. Който и сега? И те с малките трябва да ги убивам. Да, умираш. Къде бе? Мадашки бе, майлама. Отиди бе. Май, страх. Оч! Аз слушай. Ей! Я да видим още готини. О! What the hell? Това е год. Това е много год, бе. Ти направо ще ме победи. Кутю, бе. Колко измизнате, бе. Ти май свиш. Да, той е свиш. Да правим тестче. Ах!
Че? До късно ли играеш?